и прекрасни жени. Честит ви празник и добре дошли! Весели емоции ви пожелаваме с нашите, вашите деца съкровища, приятни забавления за вас. Ето, че идва пролетта и тук в нашата гора. Нека слънце да изгрее, лята да сгрее, животните да разкуши, за празници щури. Заповядай, слънце. Няма. Само поле. Има. Готови ли сме вече да започнем нашия музикален поздрав за мамите и за татковците? Добре, с хубавото и силното гласче. Мама патка с децата тръгна бързо към реката, като влакче наредени, жълти патета засмени.
Kanina pare. Bây giờ tan mau ya. Ôi ya. Ôi ya ni ôi. Добре ли сме? Георги говори. Сега стане голямо. И танцуваме за мама. Браво! Браво! Още за баба, за кака, за всички лелички, красиви и добрички. Хайде да ни Стане. Аз как стане? Браво! Браво! Супер! Ти?